Заради липсата на указателни табели по новата автомагистрала Марица не пътува никой. Летният поток от турски гастарбайтери продължава да преминава по главния път Е80, а засиленият трафик е сериозна предпоставка за инциденти, предупреждават превозвачи. От КАТ Хасково увериха, че табелите вече са поръчани и ще бъдат монтирани в най-скоро време. Близо 2 месеца след като беше пусната в експлоатация автомагистрала Марица, между участъците Хасково и Харманли все още няма указателни табели, които да насочват потока от автомобили към Турция. Единственият ориентир е тази зачертана жълта табела, която според шофьори се забелязва в последния момент. Често пътувам, аз виждам хората как се чудят на къде да хванат, надолу или нагоре. Навигациите все още не са ориентирани към автомагистрала Марица. Това е едно престъпно, безотговорно поведение. При наличието на такава хубава магистрала, да не можеш да сложиш 2 указателни табели, това за мен е безобразие. В същото време десетки изселници, които се завръщат по родните си места, вместо да се движат по магистралата, те продължават да използват стария маршрут по Е80, а той минава през няколко населени места. Интензивният трафик всяка година става причина за тежки катастрофи. Още преди месец Исмаил е писал до агенция Пътна инфраструктура. Пуснах факс до инженер Лазаров, с който го уведомих, че дори го заплаших, че те ако в близките няколко дни не сложат табела, аз лично ще поставя такива указателни табели, които указват автомагистрала Марица. От Пътното управление в Хасково съобщиха, че в най-скоро време се очаква да бъдат монтирани 5 големи указателни табели. Те вече са одобрени, потвърдиха и от КАТ. Затова сме изпратили сигнално писмо до областно пътно управление Хасково да бъдат сложени такива указателни табели. Имаме получено уверение, че вече са поръчени такива табели. Ето тук са вече разпечатани. Изпратили са ни ги, за да ги видим, да ги съгласуваме. Така че в скоро време очаквам да бъдат монтирани такива табели. Да се надяваме да не стават тежки инциденти по пътя Хасково-Свиленград, докато новите табели бъдат поставени.